Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 22 февруари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. Консултации за състава на секционните избирателни комисии се проведоха под ръководството на кмета на община Видин. Проекти за изграждане на социални жилища и за реконструкция на оставащата част от пешеходната зона започват във Видин. Футболният отбор Бдим Видин записа равенство 1-1 с Спартак Плевен в първата среща от пролетния дял на първенството. ,975 ще бъдат членовете на секционните избирателни комисии в община Видин, като 363 от тях са ръководен състав – председатели, заместник-председатели и секретари. Това стана ясно по време на проведените днес консултации при кмета Цветан Ценков за предстоящите парламентарни избори на 4 април. В консултациите участваха парламентарно представените политически сили и партиите и коалициите, които имат депутати в Европейския парламент. Консултациите се проведоха под ръководството на кмета на община Видин Цветан Ценков. Политиката е онова изкуство, което води усилията на политическите партии и на политиците към по-добър социален живот на хората. Тоест, изборите, които ни предстоят на 4-ти, дай Боже да минат успешно, дай Боже да бъде всичко коректно и почтено и, разбира се, които са най-добрите да бъдат избрани от нашите съграждани с цел и община Видин, и целия северозападен регион, и нашата прекрасна страна да се развиват още и още по-добре. Аз, освен да ви пожелая, разбира се, успех на изборите, да ги опазите от самите вас на първо место и след това и от гражданите, т.е. да ги мотивирате, да бъдат коректни, почтени, да не се говори за България винаги в едно и също така, в една и съща светлина. И тези, които от вас бъдат избрани, от вашите колеги, аз ще бъда кмета, който наистина ще искам веднага да ги събера и да ги помоля по всякакъв начин да помагат на община Видин и на нашите съграждани, защото винаги съм казал, че местната власт е най-неполитизираната власт. Кратката ни история подсказва, че колкото по-сме политизирали един процес, когато касае местната власт, толкова повече е страдало обществото в съответния регион. Това е във връзка с нашите стари политически интриги, които винаги в България са на ход, когато особено стават избори. И това, което за мен като кмет е притеснително и което сметам, че лека по лека се нормализира, е политическото говорене, политическата установка. Знаете, ние почти една година бехме в време на постоянни протести, които създаваха огромно напрежение. И аз винаги съм казвал, независимо, че опозицията смята друго, че за община Видин и за местната власт е много важно мандата да се докара до край и ние съответно да се възползваме от всичките усилия, които местната власт, съвместно с централната власт, може да допринесе за развитието на всеки един регион, в случая и на Видинския регион. Секретарят на община Видин Валери Димитров заяви, че всички документи на участващите партии и коалиции са изрядни и представи проект за разпределението на състава на секционните избирателни комисии. Разпределени по партии и коалиции, те са 339 члена за политическа партия ГЕРБ, от които 121 са ръководни. Като ръководни, нали, се има в предвид председател, заместник председател и секретар. Коалиция БСП за България има право на 254 члена, от които 121 ръководни. Движението за права и свободи има 121 члена, от които 52 ръководни. Коалиция Обединени патриоти има право на 121 члена, от които 44 ръководни. Партия Воля има 121 члена, от които 25 ръководни. За Коалиция Демократична България РИК Видин е определил 19 члена без право на ръководни.
Разпределението бе прието от всички партии и коалиции без никакви забележки. Ето реакциите на част от основните политически сили в региона. Ние приемаме така направения проект, нямаме забележки, разгледали сме го, смятам, че отговаря на реалната реформа, която ни се полага, така че ние сме за. Благодаря, господин Анчев. От името на БСП за България, първо да пожелая успех на всички предвид на предстоящите парламентарни избори, това, което ние искаме да са честни и прозрачни избори. Проведени по такъв начин, че хората да са сигурни, че правилно ще бъде отразен на техния таймвот. Ние също прегледахме примерното разпределение, представено на община Видин. Нямаме забележки по него и го приемаме си. В консултациите участваха Политическа партия ГЕРБ, Коалиция БСП за България, Коалиция Обединени патриоти, Партия Атака, Движението за права и свободи, Политическа партия Воля, както и Коалицията Демократична България Обединение. Над 2 милиона лева е стойността на проект «Изграждане на социални жилища в град Видин», който общината реализира. Той е насочен към най-нуждаещите се хора, сред които бездомни и скитащи се лица, многодетни семейства и други. В рамките на проекта ще бъдат изградени 37 социални жилища. Целта на проект «Изграждане на социални жилища в град Видин» е да се осигури съвременна социална инфраструктура чрез изграждане на съвременни социални жилища за настаняване на уязвими социално слаби групи и такива от малцинствата, които живеят на територията на община Видин. Общата стойност на проекта е 2 милиона 16 хиляди 827 лева и една стотинка. 100% безвъзмездна финансова помощ. Съфинансиране от страна на община Видин 0 лева. Период на изпълнение на проекта от 23.10.2020 година до 23.4.2023 година. Описание на проекта. Проект «Изграждане на социални жилища град Видин» е включен в списъка с проектни фишове, одобрен от работна група за проектни идеи с протокол от 27 септември 2019 година по приоритет на ОС 1 «Устойчиво и интегрирано градско развитие» на оперативна програма «Региони в растеж» 2014-2020 година. Проектът попада в зоната с публични функции с висока обществена значимост на интегрираните планове за градско възстановяване и развитие на град Видин. Социалните жилища са предназначени за хора в неравностойно положение. Прилежащите към тях пространства ще бъдат рехабилитирани, а средата ще бъде достъпна за хора с увреждания. Изградените жилища ще предложат съвременни и адекватни битови условия. Физическото местонахождение на строителството ще осигури пространствена интеграция на маргинализираните групи в обществото. В резултат на изпълнението на проекта ще бъдат построени 37 броя социални жилища. Всяко жилище е съставено от дневен тракт, необходимия брой спални и съответните санитарни помещения при спазване на действащата нормативна уредба и ще бъдат с изцяло обзаведени и оборудвани помещения. Имотът ще се благоустрои, ще се осигурят самостоятелни подходи и входове в имота, ще се осигури площадка за отдих и спортни занимания. Ще бъде осигурена достъпна архитектурна среда за ползвателите на услугата. Прогнозата е и за подобряване качеството на живот на уязвимите групи на територията на община Видин, както и създаването на условия за тяхната пълноценна реализация, намаляване на бедността и насърчаване на социалното им включване. Групите, пряко повлияни от резултатите на проекта, са бездомни хора или такива, живеещи в много лоши битови условия, многодетни семейства, родители с деца с влошено здраве и увреждания, хора в риск от бедност и социално изключване. Предвидените дейности в проектното предложение са провеждане на обществени поръчки за избор на изпълнители, съгласно изискванията на ЗОП, изпълнение на инженеринг, проектиране, строителство и авторски надзор, за изграждане на социални жилища в град Видин, изготвяне на оценка за съответствието на инвестиционния проект, изпълнение на строителен надзор и въвеждане на обекта в експлоатация, организация и управление на проект, изпълнение на дейности по информация и публичност, изпълнение на одит по проекта,
доставка на оборудване и обзавеждане за социалните жилища. Предстои провеждането на обществена поръчка и избор на изпълнител. Реалното строителство на социалните жилища се очаква да започне през месец май. Проектът изтича в края на април 2023 година. Днес бе дадена и начална пресконференция по проект «Основна реконструкция на централната пешеходна зона, четвърти етап». Общата му стойност е над 1 330 000 лева, а периодът на изпълнение е 30 месеца. Цялостният проект за реконструкция на пешеходната зона във Видин е разделен на 5 етапа. Първите 3 етапа вече са изпълнени и въведени в експлоатация, като предстои изпълнението и на четвърти. Той започва от улица Райнгна, ето този участък, и завършва при академик Стефан Младенов, това е при кино Никра, като обхваща и пространството пред спортната зала. Там също ще бъдат направени нови настилки. Както вече казах, проектът се нарича основна реконструкция на централната пешеходна зона на град Видин, четвърти етап. Източника на финансиране е оперативна програма «Региони в растеж» 2014-2020 година по процедура изпълнение на интегрирани планове за градско възстановяване и развитие на град Видин периода 2014-2020 година. Общата стойност на проекта е над 1 330 000 лева, от които съфинансирането на община Видин ще бъде в размер на над 177 000 лева. Проектът попада в зоната с публични функции с висока обществена значимост на интегрирания план за градско възстановяване и развитие на град Видин. Както знаете, този план беше изработен в периода 2011-2013 година и тогава бяха предвидени съответно тези обекти, които предстои да бъдат изпълнени като последствие. За тях бяха изготвени проекти и този проект, който виждате, беше изготвен 2013-2015 година с помощ отпуснато от Министерството на регионалното развитие. Дейностите ще са идентични с тези при изпълнението на първите 3 етапа на проекта, допълва още архитект Ангел Недялков. Подмяна на подземна инфраструктура, която беше компрометирана, там със сигурност и там е компрометирана, подмяна на настилки, съответно с нови гранитни плочи, които ще бъдат същите като този, като тези тук, понеже една от основните цели на реконструкцията е търсенето на стилово единство и уеднаквяване на градските елементи по цялото протежение на пешеходната зона. Също така, освен настилките, ще се пипне растителността, тези дървета, които са компрометирани, които вече са изживяли своя живот, съответно ще бъдат подменени с нова дървесна растителност, за която има и дендрологичен проект. По протежението на участъка има няколко важни административни и обществени сгради, като очакванията са да се подобри тяхното функциониране, както и целият облик на града. Целеви групи, които ще бъдат засегнати от тези мероприятия, това е, мога да кажа, цялото население на град Видин, респективно и гостите на град Видин. Целта е подобряване на градската среда, повишаването на качеството на живот, както и на градската атрактивност в региона. Какви резултати ще бъдат постигнати? Чрез изпълнението на проекта ще се подобри качеството на живот на местните жители и ще се повиши общата активност на града за туристите, което ще подпомогне и туристическото търсене и неговото обслужване. Периодът за изпълнение на проекта е 30 месеца, считано от 30 декември 2020 до 30 юни 2023 година. За поредица от инциденти през почивните дни във Видинско се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. 75-годишен мъж е загинал при пожар в дома си в село в Макриш. 35-годишен българин от Силистра и 40-годишен чешки гражданин са задържани за кражба на пари и документи от турски шофьор на бензиностанция в града. Ето и подробностите.
В събота сутринта турски шофьор сигнализирал в полицията за извършена кражба от товарен автомобил, паркиран в района на бензиностанция на главен път Е-79 в близост до Видин. Обект на посегателство били множество вещи – портмоне с пари с карти, раница с дрехи, лични документи. Дежурна оперативна група извършила оглед на место происшествието. В хода на предприетите незабавни оперативно-издирвателни мероприятия криминалистите разкрили и задържали авторите на деянието – 35-годишен гражданин от Силистра и 40-годишен чешки гражданин. Част от инкриминираните вещи били установени на територията на столицата и иззети по надлежния ред. В неделя двамата мъже са привлечени в качеството на обвиняеми по образуваното по случая досъдебно производство и с постановление на прокурор от районна прокуратура Видин били задържани за срок до 72 часа. Работата на разследващия екип продължава. От областната дирекция на МВР във Видин съобщават и за пожар в село Макреш. В петък екип на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Кула е реагирал на сигнал, получен в 11 часа, за пожар в къща в село Макреш. При пристигане на место происшествието огнеборците установили в помещение на къщата потушен пожар и починал 75-годишен собственик на имота. Унищожено било домашно имущество. Оперативна група извършила оглед на место происшествието, като следи от насилие по тялото на възрастния мъж не са били констатирани. Трупът е транспортиран за аутопсия. Според първоначалните данни, собственикът сам е потушил пламъците, но не е напуснал стаята. Причината за пожара е в процес на установяване. По случая в районното управление в Кула е образувано досъдебно производство. Работата на разследващите продължава. Изграждането на участъка от пътя между Видин и пътен възел Макреш навлиза в следващия етап и вече се работи по цялата дължина на отсечката от близо 30 км. Участъкът трябва да е готов в края на 2023 година, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Модернизацията на трасето между Видин пътен възел Макреш стартира през октомври 2019 година. По договор участъкът трябва да е готов в края на 2023 година. Трасето на пътя следва съществуващ обходен път на Видин, който ще бъде реконструиран и разширен. Той ще бъде с две ленти за движение във всяка посока, зелена ивица и банкети. След това ще преминава по нов терен. Новият участък ще бъде с магистрален габарит с две ленти за движение в посока, аварийна лента, разделителна ивица, водещи ивици и банкети. Връзката с съществуващите пътища и населените места в региона ще се осъществява чрез пътни възли Видин при обходния път на града, пътен възел Дунавци при пресичането с третокласния път Дунавци-Синаговци и пътен възел Кула за връзка с пътя Кула с Рацимирово, гара с Рацимирово. Ще бъдат изградени подлизи, надлизи, два моста над реките Делийски и Войнишка, три виадукта, селскостопански подлизи и надлези, площадка за отдих с електричество, водоснабдяване и пречиствателно съоръжение. Предвидена е реконструкция на електропроводи, водопроводни и канализационна мрежа, телефонни оптични кабели и ландшафтно оформяне. При 15 км от двете страни на пътя ще има площадка за отдих, която ще бъде сток, вода и пречиствателно съоръжение. С заупокойна света литургия и панихида бе отбелязана 50-та годишнина от блаженната кончина на преснопаметния видински митрополит Неофит. Той е светителствал на Видинската митрополитска катедра в продължение на 57 години, себераздавайки се неуморно за благото и духовната просвета на повереното му паство. На 26 февруари се навършват 50 години от кончината на блажено почиващия видински митрополит Неофит. В негова памет в съботния ден в митрополитския храм Свети Николай Чудотворец бе отслужена за упокойна божествена света литургия, оглавена от негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. По молитвите на светите наши отци, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. На архиерея се служиха духовници от епархията, дошли да почетат паметта на много заслужили и незабравим видински архипастир дядо Неофит. Храмът беше изпълнен и смиряни, между които имаше и негови сродници, дошли да се помолят за упокоение на блаженната му душа.
Боже на духовете на всяка плът, който стъпка смъртта и съсипа дявола и подари живот на Твоя свят. Сам Ти, Господи, упокой душата на блаженно починали преснопаметен Твой раб, Неофит митрополит Видински, в място светло, в място злашно, място прохладно, дето няма никаква болка, скръп или въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил с дума или дело или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не съгреши. Едничък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово е истина. Господа да се помоли, Господи помилуй. Митрополит Неофит е ярка фигура, оставила незаличими следи в живота, устройството и развитието на Българската православна църква. В църковното си поприще той служи 63 години като архиерей на Светата ни църква, 57 години като видински митрополит и 14 години като наместник-председател на Светия Синод, като през цялото време не дава сън на очите си и дрямка на клепките си за доброто и благоденствието на църквата и своето паство. Послонене си, Господи, научи мя оправдание Твое. Любовне сущник, создави мя и образом Твоим божественным пощи, преступление вже заповедим, паки мя возврати би землю, от нея же взяти. Наеже по подобию возведим, древною добротою возобразити ся. В своята проповед видинския митрополит Даниил със синовна признателност и благодарност разказа за живота и дейността на дядо Неофит, за голямото духовно наследство, което той е оставил след себе си. Главата на Видинската епархия изтъкна основни моменти от живота на митрополит Неофит и подчерта ролята на семейството в изграждането на личността на детето, като припомни за проникновената, жива, действена вяра, с която бил закърмен преснопаметния архиерей от своята благочестива майка. И както от първият миг, когато закърмен с вярата, предадена му първо от неговата майка, така през целият си живот пламъкът на вярата, Христовата светлина свети във всички негови действия, всички негови решения, всички негови постъпки. За каквото и да, така, към където и да погледнем, това, което ни е оставил, каквото и да прочетем от неговите слова и проповеди, каквото и да чуем от спомените, които са оставени за него, във всички тези така свидетелства ни се говори за неговата чистота във вярата, за неговата всеотдайност, пълна любов, която има към Бога. Още в своето време трудовете на митрополит Неофит дават обилен плод от Христови добродетели сред духовното му паство, у което особено силно просияват братолюбието и милосърдието, отбеляза видинският митрополит Даниил. Вечна и блажена да бъде паметта на преснопаметния дядо Неофит и по неговите молитви Господ да помага на всички нас. Амин. Благодаря ви, че дойдохте от епархията и от православните християни в града, така да почетем, да отбележим, да си спомним за дядо Неофит и да молитвено да го поменем, за да може да се засвидетелства и в днешно време това наше единство във вярата, за което той приживе, как полага толкова много усилия да събере хората от епархията около Христа, да се слави Христовото име чрез единството, чрез любовта, братската любов в неговото паство. И това е един такъв белег на неговото служение, който нека ние, това, което ни е завещал, ние да го пазим и днес, да съхраняваме църковното единство, да съхраняваме братолюбието, милосърдието сред нас,
да бъдем действително достойни Негови ученици и приемници. Божието благословение да бъде на всички вас. Амин. След заупокойната архиерейска света литургия и панихида бе отслужени три саги при гроба на митрополит Неофит. Конкурси за авторски мартеници и есета за 8 март, открити уроци, посветени на националния празник 3 март и традиционна конска кошия. Това са част от събитията, които община Кула организира през месец март. Вижте още! По случай 1 март самодейците от Народно читалище Просвета в град Кула организират конкурс за уникална авторска мартеница. Могат да участват всички желаещи без възрастови ограничения, разказва Христела Александрова. Конкурсните експонати трябва да отговарят на следните условия. Да бъдат уникални авторски, единичен екземпляр изработен от участника, да носят символиката на фолклорната традиция в нашия край. С конкурсните експонати ще бъде уредена изложба. Ще бъдат номинирани за награди 1, 2 и 3 участници в категориите до 14 години и за възрастни. Участниците в конкурса трябва да представят в читалището своите експонати в срок до края на февруари. Резултатите ще бъдат оповестени на страницата на читалището във Фейсбук на 1 март. Баба Марта ще бъде отбелязана и в детска градина Звънче, където нейните възпитаници ще изпълнят тематични песни, стихчета и ще изработят мартенички. Община Кула ще почете подобаващо и националния празник 3 март с поднасяне на цветя пред паметната плоча на опълченеца от Кула Димитър Гетов. Поканени са всички граждани да се включат в празничното шествие на 3 март, като се спазва дистанция между хората. На мястото пред паметника участници от съставите към читалището ще изнесат кратка празнична програма. Учебните заведения в нашия град също са подготвили подходящи събития за отбелязване на националния празник, както и читалищата също са предвидели в своите културни на календари подходящи събития. Тази година, 8 март, ще бъде отбелязан по нетрадиционен начин. Читалището в Кула отново ще организира онлайн конкурс за деца от всички възрасти на тема Писмо до мама. Приемат се епистоларни произведения без ограничения, по обем и форма, посветени на майката, най-добрите ще получат награди. На 20 март е Тодоров ден, един много обичан празник в Кула, на който се организират традиционните кулски ушии. Той се провежда на открито и няма причина да не се състои. Завърши конкурсът за мартеници под надслов «Бяло и червено за здраве и късмет», организиран от Дома на енергетика към АЕЦ Козлодуй. Получени са били над 500 мартеници, изработени ръчно от деца и възрастни от цялата страна. Със свои творби в надпреварата се включиха талантливи любители на приложните изкуства, както от град Козлодуй и близките населени места от общината, така и от София, Варна, Шумен, Враца, Плевен, Велинград, Оряхово и други. Сред изобилието от красиви образци, носещи духа на българските традиции и оригиналния почерк на своите автори, журито имаше нелеката задача да определи победителите в отделните категории. Първо място в индивидуалното класиране спечели Михаил Маринов на 5 години от студиото за изобразително изкуство към Дома на енергетика в Козлодуй. При груповите проекти бяха присъдени 3 приза. За предучилищна възраст – детска градина Здравец в село Харлец, за ученически проект – професионалната гимназия по ядрена енергетика Игор Курчатов в Козлодуй и при възрастните – дневен център за пълнолетни лица с увреждания отново в село Харлец. Присъдени бяха и две специални награди. В категория «Обемна кукла» първо място бе за Веселка Пазийска, а в категория «Мартеница Пано» за Цветомира Димитрова и двете служителки на атомната електроцентрала. Всички мартеници, изпратени за конкурса, са включени в благотворителна изложба «Базар», която може да бъде посетена до 28 февруари включително в главното фоайе на Дома на енергетика. Средствата, събрани от продажбата им, ще бъдат дарени в полза на Дневния център за деца и младежи с увреждания в град Козлодуй.
Бдим Видин записа равенство 1-1 срещу Спартак Плевен в първата среща от пролетния дял на първенството на Северозападната трета лига. Така възпитаниците на старши треньора Диан Попов се здобиха с ценна точка в борбата за оцеляването в първенството. В неделния ден на стадион Георги Бенковски един срещу друг се изправиха отборите на Бдим Видин и Спартак Плевен в среща от 18-я кръг на първенството на Северозападна трета лига. Заради въведените противоепидемични мерки, двубоят се изигра пред празни трибуни. Матчът започна с натиск на видинчани, които още в самото начало пропуснаха да открият резултата. Сториха го възпитаниците на Спартак Плевен в 18-та минута. Андриан Димитров изведе зад защитата Павел Петков и той изпрати топката в мрежата на домакините. Така завърши и първата част при резултат 1-0 за гостите от Плевен. И през второто полувреме двубоят бе изключително равностоен, здрав, на моменти и доста напрегнат. И двата тима имаха своите положения, но не успяваха да отбележат. Видинчани определено бяха помобилизирани. Това си пролича в 81-та минута, когато Александър Соколов подаде на Денис Карлов, който надбяга плевенския бранител и търкува на топката между краката на излезлия да го посрещне страшна плевенчани. Постигнатото равенство на стадион Георги Бенковски донесе ценна точка на Бдин в борбата за оцеляване в Северозападна трета лига. Мисля, че за първи мач се представихме много добре срещу такъв силен отбор като Спартак Плевен. Цяла подготовка се готвихме за започването на пролетния полусезон. Знаете в какво положение сме, но определено изглеждаме доста по-добре от есента. Момчета спазиха абсолютно на 100% всичко, което им е казано в съвликалната, всички тактически задачи се изпълниха, себераздаване проявиха, много мъжество, много характер и сме доволни от спечелената точка, която си завоювахме съвсем заслужено. От изиграния двубой ясно си пролича, че определено има надграждане в отбора на видинчани в сравнение с есения дял на първенството. Както можеше да спечелихме, така можехме и да загубиме. Накрая имаха едно положение гостите от плея, но това е футбол. Ние също имахме нашите ситуации. И при 0-0 имахме една ситуация, те ни отбелязаха с първия удар в матча. Това са нормални неща в футбола, всичко може да се случи, но показахме, че имаме надграждане в сравнение с есента и мисля, че вървим по правилен път. По време на двубоя и двата клуба имаха претенции към съдийските отсъждания. Това са нормални неща, съдийските решения не искам да ги коментирам, просто не съм компетентен в тази област. В следващия 19-ти кръг от първенството на Северозападна трета лига отборът на Бдим Видин гостува на дублиращия тим на Ботев Враца. Отиваме, за да се представим добре и се надявам да завоюваме три точки, сподели помощник треньора на видинчани Павел Павлов. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Консултации за състава на секционните избирателни комисии се проведоха под ръководството на кмета на община Видин. Проекти за изграждане на социални жилища и за реконструкция на оставащата част от пешеходната зона започват във Видин. Футболният отбор Бдим Видин записа равенство 1-1 с Спартак Плевен в първата среща от пролетния дял на първенството. Това бяха новините на 22 февруари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие ни очаква типично пролетно време. През нощта ще бъде ясно, а утре слънчево и топло за сезона. Ще духа съвсем слаб вятър от северозапад. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Минималните температури рано сутринта ще бъдат около нулата, а максималните през деня ще достигнат 15-16 градуса.